Синдром на Дан Браун, синхрон да даунтаун. Запалвам с напалм, отлепяш двете бузи гъзате като Роршах. Пак си седнал да играеш тоя аматьор шах. Ами ако вместо рапър някакъв сутеньор бях, това би предизвикал в целия отбор смях. Искам да рекламирам Nokia Lumia с хуй бинтон като мумия и подобни малумия. Ту реалистичен, ту сюрреалистичен, пудане ми е уроки, но супер съм различен. Докато ние тук сме се хвърляли от буните, вие по залите сте си групирали драгуните. Нямахме лев за компютри, с плажните хавли и само почернели мутри. Не знам защо, но ти наричаш найка си покупка. Гледаш се едно си скивал майка си попутка. 10 от 10 пропуснати коша. Бах ти разкоша, мустаците си роша. Ще те изгоня, ако с ташаците си лоша. Между краката ти галоша, струва 4 гроша. Ще бъдеш полюляна на ляна, на поляна, полупияна, поляна с шампанско и пяна. Моля те, не дей си слага лещи на срещи, носи само на лежащите вещи, свещи, клещи, ай белезници. Сексът ти е скучен само с плюнки и плесници. Светът е извратен и този факт бива потвърден всеки ден. Добре, че сестра ти ме добави, вече няма нужда да преглеждам слаби секс обяви. Съвсем сериозно заявявам, че не мразя геовете. Ако бях роден по турско, щях да мразя беловете. Аз съм безсрамник, аз съм велик. На левия са Сандик, на десния стерлик, по средата перелик. Искаш ли хапка? Към рапърите милост няма ми капка. Шкембето ти е бирено, парчето ти е свирено в кръчме, където нищо полезно не е сервирано. Сериозен дилър с уши като на Дъмбо, купуваш си оръжията от Джамбо.